Здравейте отново, приятели! В този четвърти последен урок от поредицата как да направим сайт ще ви покажа нагледно как можете да променяте менютата в вашия нов сайт, как може да промените шаблона и това е като начало. По-нататък ще има нови уроци, трикове, ще ви покажа по-натам модули, как се инсталират, как се създават модули, но за това ще бъде създадена нова поредица, така че за сега ще бъде това. Как да променим менютата? Отивате на менюта и си избирате кое искате меню. Значи аз в случай избирам топ меню. Значи това е менюто горе, About Joomla Futures News Community. И избираме, това са линковете на самото меню, избираме първото. Трябва да му дадем име. Даваме му име проба. Името в адрес задължително трябва да бъде на английски. Има модули за алитерация, така че се разровите ще намерите. Трябва да изберем статия. Даваме приложи, за да се запомнят промените до сега. Това е много важно да се забележи. Това е видът. Това е едно от големите предимства на Joomla. Имаме възможност да дадем какъв вид да бъде менюто. Може да е с списък с архивирани статии, стандартен изглед на статия, изглед за добавяне на статия, блок, категория. Може да бъде контакти. Joomla има доста удобна, user-friendly контактна форма и така нататък. Значи в нашия случай ние сме избрали, показва само една статия. Трябва да си изберем статия. Избираме статията, която създадохме в предния урок, демо. И след което даваме приложи или запис. Ето. Сега, когато рефрешнем нашия сайт, ще видим промяната. Вече менюто е проба. Когато кликнем върху него, това е статията, която създадохме в предния урок. На практика ние публикувахме нашата статия. Тези неща, написани от администратор, четвъртък и така нататък, могат да бъдат променени от самата статия. Да се пускат, да се спират, да се променя автора и така нататък. Това ще го видите. Следващото, което искам да ви покажа, е промяната на облика на Joomla. Силата на CMS-ите е в това, че облика се намира в група от файлове, ако мога така да се изразя, които определят визията на сайта. Така наречените шаблони. Това са оригиналните шаблони, които системата си добавя при инсталацията. Инсталирането на шаблон става чрез инсталиране, както се инсталират и другите компоненти. Избирате си файл. В интернет могат да се намерят хиляди безплатни шаблони за Joomla. Аз съм публикувал в сайта доста линкове, в които могат да намерите безплатни шаблони. Има и платени такива, които са се казват общо взето клубни шаблони и повечето от тях идват като цяла инсталация. Но и това е ваш избор, може да си закупите, ако желаете. В случая съм изтеглял безплатна тема на моя сайт New Design Studio. Може да намерите, имам доста теми за сайт, които съм публикувал, които са интересни. Отделно в графата как да направим сайт, където се намират тези уроци, тези видеоуроци, ще намерите и публикувани линкове към сайтове с безплатни теми. Има хиляди теми, така че избора си е ваш. Аз съм изтеглил една тема, която съм сложил на десктопа. Избираме с дабл клик и даваме качване и инсталиране. Това нашата тема е инсталирана. Сега ние трябва да я направим дефалт. Отиваме на шаблони и избираме нашата тема, която се казва Cafe.
избираме и я даваме начален. С това вече нашия облик е променен. Тя може да видите новия сайт. Ето така изглежда нашия сайт с променената тема. Виждате колко е лесно. Има хиляди теми. Въпрос на вкус. С това нашия урок приключва. Разгледайте в сайта. Вижте. Пуснете си урока няколко пъти. Ако нещо ви не е ясно, може да изпратите запитване. В контактната форма в сайта има възможност за запитване. Ще отговоря на всеки. Пожелавам ви много здраве, щастие и късмет.